Здравейте, приятели! Днешното видео ще отваряме тези сquishy. Лабубо. Да, лабубото squishy. Да, само да кажа, че първо е тя, след това съм аз. Така, първо съм втора, не знам какво ще се отваряме. С розовите очички! Я го покажи. Ей да го. Сега е тя. Сега съм аз. Значи, първо вие ще видите как е, нали? Да. И аз. О, това са славите очички. Да, моето е с розови. О, май гад. Ето ги вече. Да. Но са сладички. И са. Не знам дали чувате, но да се пак дали трябва да излязат такова. Трябва да дишат. Да. Ето това е моето. А това е моето. Добре. Сега ли? Това беше всичко от нас. Чао!